Георги, аз не мога повече така. Ние сме толкова заети, аз постоянно съм и аз нагоре-надолу, не мога да се прибера вкъщи. А когато се прибера вкъщи, то не ми се прибира вкъщи. Ти виждал ли си пода ни на какво прилича? Има биологичен материал, с който може да заселим цяла нова планета без живот. То на тази планета няма живот, просто защото не са стигнали до нашия под. И стъпвам на трохи постоянно и тая течност сега там. Каква е сега тази течност? Това сок ли е? Течност за читачки ли е? Какво е? Никой не знае. И какво да ти кажа? Ти си добре пак. Имаш 5 косама на главата, всичките къси, даже нямаш нужда да си решиш. Ами аз имам 250 хиляди косама на главата си, от които 150 хиляди са на пода банята. И котешка туалетна. Всякъде зранца от котешка туалетна, котешки гранули. Право, мен ме е страх да стъпя боса, за да си обуда пръста на крака и да заспа 100 годишен сън. И косми от котката. Навсякъде е косми от котката. На знайни и на незнайни места. Даже на такива, дето слънце не са виждали. И котката пак е повърнала. Аз не мога да разбера, не ни ли стигат косми и гранули по-отделно, и тя ги поглъща, обединява ги и ни ги връща заедно. И сега все пак трябва да почистваме уреда, който почиства. Уредът чисти наистина много добре, но на мен ми е най-любима функцията за самопочистване. Просто изхвърлям контейнера с мръсната вода и пускам режим самопочистване. И това нещо наистина се чисти абсолютно перфектно. Всичко е почиствано, нищо не трябва да пипам. Перфектно, идеално. Любимата ми функция на H13 Pro от Dream.